Добре дошли в новото видео. Както може би вече сте разбрали по заглавието, в днешното видео ще ви показвам пратки, които съм получила от малки и средни бизнеси. Идеята на това видео не го правя за първи път в моя канал. Имам, може би, 2-3 видеа на тази тематика. Идеята на това видео е да помогнем, да дадем малко популярност и малко подкрепа на малки брандове, хора, които се занимават с хендмейд неща и да им помогнем по някакъв начин да си развият профилите или да направите поръчка. Винаги в тези видеа съм казвала, че тук пред мен те първо ще отварям нещата, които са ми изпращали. Винаги съм казвала, че такъв тип странички, такъв тип пратки, които са направени ръчно, които са подбрани и е вложено сърце и душа в тях, са много по-добри, поне според мен, за идея за подарък. И лично аз много повече бих се зарадвала, много повече бих оценила жеста. В днешното видео съм подбрала 11 различни брандове, страници, по принцип са страници, не са точно брандове, от различни категории, за да можем да бъдем по-обикновени, да ви покажа различни неща, които сме подбрали. Ще ви споделя профилите на всички, които взеха участие, както и ще има директни линкове долу в описанието към страничките, така че ако си харесате нещо, искате да си поръчате, дори и да не си поръчате, ви приканвам да ги подкрепите с follow бутона и да ги последвате. Така ще им дадем един вид подкрепа и смятам, че те биха го оценили. Без повече да приказвам, направо започвам с нещата, които са пред мен, защото вие не виждате. Обаче отдеве минах през куриерите и едвам съм събрала нещата. Така че да започваме. Така, първата пратка, която хващам, вече съм ги махнала от куриерските пликове. И виждате как изглежда. Това е една кутия с изкуствени цветя. Страничката се казва Box Decoration, долна черта VA. И имаме кратко описание. Повечето странички ги помолих за мое улеснение и за да може да бъде по-информативно и по-правилно представянето, да си запишат тук на едни лищите кратко представяне за тяхната страница, тяхната дейност и нещата, които предлагат. Така че, какво са ми написали Box Decoration? Здравейте, ние сме Box Decoration, занимаваме се с изработка на кутии с цветя и сладки изкушения. Всяка роза е изкуствено изваяна от хидратиращ глицеринов сапун, обикновено издържа до 3 години и повече. Време е да се погрижите за своето щастие и това на близките си с нашите кутии. Те са идеален подарък за специални поводи, както за рожден ден, имен ден, годишнина или просто като знак на признателност. Значи, това е сапун. Честно казано, на мен това ми изглежда изкуствено. Много интересно. Мирише точно на сапун, мирише супер приятно, а и същото време изглежда като изкуствено. Аз не мога да повярвам. Не мога в момента... Не, това е изкуствено. Това е изкуствено, не може това да е глицерин. A few moments later. Кажете, това е изкуствено ли, защото аз лично се забърках. Чакайте отблизо да ви покажа и кутията. Мисля, че това са изкуствени цветя. Ето как изглеждат. В средата имаме лалета и тук имаме бели рози. Лично на мен това ми е точно като изкуствено цвете. Аз не вярвам, че това е сапун. Може би те изработват кутии, които са с сапун, но тази конкретно е с изкуствени цветя. Мирише супер приятно, но лично това мисля, че не е сапун. Така че, Box Decoration, ако бъркам, поправете ме в коментарите и ми кажете това какво е. Следващата кутия, която взимам и отварям, ето така, повечето, между другото, повечето пратки, които са пристигнали, са именно в такива крафт картонени кутийки, които на мен много ми допадат и много ме радват. Втората страничка, ето какво намираме вътре в нея. Тук мисля, че имаме, да, аксесуари за коса. Имаме ролер за коса с две скрънчета. Ролера е доста плътен, доста дебел, доста мекичък.
Ето така се поставя върху главата. Аз много обичам да си кадра косата с ролер, да ви кажа, защото е супер безвредно, без термична обработка. На някои хора съм чувала, че супер много им се задържат кадриците. На моята коса не се задържат много, ако трябва да бъда честна. Двете скрънчета, които имаме вътре, имаме розово, почти ми отива на роклята с бели точки, и едно лилаво от сатен, като... Сега ще прочетем и описанието, но тук имаме и код Стела 20 за 20% отстъпка до края на месец юни за вас. Ако си поръчвате от Gevano Atelier, може да се възползвате от 20% отстъпка. И описанието, което са ми дали те. Всички артикули са ръчно изработени от веган куприна, в някои случаи от сатен. Куприната, с която работя, е най-високо качество, италианска веган куприна, а ролерите за коса са съобразени с дължината на косата и желаният ефект от клиентката. Също така ролерите са изработени така, че да бъдат ултра удобни за спане. Габи от Gevano. Това, което си говорихме с Габи, когато ми правеше ролера, тя ме попита какви кадрици аз харесвам. Дали харесвам по-отпуснати, blow-dry, или харесвам кадрици, които са по-стегнати, като букли. Аз никога не съм харесвала по-стегнатите, винаги съм била фен на по-естественото, по-небрежното, така че тя ми подготви, смятам, че е ролер за тази цел и за тази функция. Каза ми, че ги изработва по някаква технология, с която било много лесно да спиш, да не ти убива, така че при първа възможност ще го пробвам и ще дам оценка, може би в Instagram, защото между другото съм чувала от много хора, че наистина ролерите са доста неудобни за спане. Аз вече съм свикнала, честно казано, почти не го усещам, но ако има една идея да се направи наистина по-мек, по-удобен, би било страхотно. Преминаваме към следващата страница, нека да видим тук. Няма изписано име, тогава отваряме кутията. Отново имаме тази крафт кутия, която ви показах и в предишната страничка. Имаме една панделка и да видим какво се крие тук. Къде ми отиде в този момент ножицата? Трябва ми ножица. Ще си щупя някой нокът. Отпъркваме. Така, да. Тук имаме аксесуари за коса и бижута от бутик Hera. Имаме една картичка, thank you. И вътре в кутията какво намираме. Ето как изглеждат нещата. Имаме няколко диадеми. Супер! Аз не обичам да нося много диадеми, така че тази е страхотна, много е красива. Тази мисля, че е сватбена между другото и може да се използва за прическа на булката. Вижте, чакайте да се приближа да видите колко е красива. Не знам дали се вижда, но е наистина много, много яка. Прозрачни са камъчетата и самата диадемка е сребриста. Другите моделчета, които имаме, са по-тънички. Това е в едно такова нежно розово. И имаме с камъни диадема. Нещо друго, тук имаме и едни обички, които са ми изпратили. Честно казано, ето тази ми е фаворит. Определено, ако ми отива на прическата и на косата и на роклята, с която ще бъда, бих си я сложила. Тя в момента не е много за моята коса, но наистина много красива. Нека да видим и сега какво са ми е записали. От 3 години насам изработвам аксесуари за коса на страницата, но страницата ми е нова, защото се наложи да се откажа от старата си страница. Понеже нямаше как да се развия вече заради технически проблеми, бях започнала с ръчна изработка на аксесуари. Вече предлагам и готови модели. Освен това изработвам букети и ветрила за булки, които са с кристали, перли и камъчета и се срещат рядко в България. Повечето ми аксесуари също са насочени към булки, абитуриенти и така нататък.
Цените на продуктите не са високи, аксесуарите са между 18 и 80 лева, ветрила и букети от 40 до 85, а бижута между 12 и 45. Добре, добре. Може би ще подаря някои от тези диадеми, защото аз съм сигурна наистина, че няма да ги нося. Ще си запазя една за мен и другите ще ги дам на някой, който да ги носи, да им се радва. Продължаваме с следващата пратка. Доста е голяма. Вижте как изглежда. Много сладко и пише благодаря, че избра нас. Видим какво има и в кутията. Тази пратка, това е една картина, сега ще ви покажа по-отблизо, която е за оцветяване. Страничката е Texture Art 2024 и имаме ето това в кутията. Една релефна картина на платно, канава, не знам как се нарича. Виждате ли, релефно е. И това е нещо като гипс, според мен. Също така, към нея имаме и комплект с боички и една четчица. И започвате да си осветявате все едно картина, само че тя е релефна и се получава много ефектно, много готино, много интересно. И това е едно страхотно занимание за хора, които са арт личности и обичат да творят. Питанието, което имаме за страничката е: търсиш вдъхновение, бягство от забързаното ежедневие. Разкрий потенциала си на творец. Подари си емоцията да създадеш твой спомен чрез релефното ни изкуство, а ние ще ти съдействаме. Това да бъде забавно и приятно изживяване. Трябва ти добро настроение, а ние ще се погрижим за всичко останало. Релефните ни картини са подходящи да зарадвате ваш близък с уникален подарък. Комплектът включва картина, четки и бои или пък да го изненадате с готов продукт. Изработват се за различни поводи, рождения ни, сватби, кръщане, погача за бебе. Може да поръчате в Instagram страничката ни. Очакваме ви! Отново много интересен подарък. Не знам кога ще се захвана да отцветявам, да рисувам и да ви кажа нещо, което не съм споделяла. Аз като бях по-малка, едно от любимите ми занимания беше наистина рисуването. Доста така се бях поразвила, отдаваше ми се. Обаче в последствие, като ме хвана пубертета, спрях да рисувам, така че може би някой ден наистина, когато имам повече свободно време, бих се хванала да се занимавам и да си почина по някакъв начин, да се отпусна. Следващата пратка ми е от Fashion House. Това е моден бутик в град Пловдив. Интересно и много готино е, че идва направо в такъв клип, който е брандиран. Така че отдалеч да се вижда откъде пристига нашата пратка. И във ето такава сладка чантичка, розова и вътре още едно розово нещо. Сещам се какво си хареса. Това е част от новата им колекция. Една риска. Искам да видите какво имаме тук. Вижте. То даже не се вижда. Пише щастие за Стела. И тук имаме късмече ли, какво е това? Да. Модата е това, което ни е предлагала 4 пъти годишно от дизайнерите. Стелът е това, което избираме. Модно цитатче. Отзад с, отново с техният лик, тяхното лого. А самата риска изглежда по-ето този начин. Много са в момента актуални, много са модерни, точно такива като харбалички по цялата риска с буфана ръкавче, розова, с една стандартна дължина. Мисля, че би стояла много готино с нещо бяло надолу, както и с дънки според мен. Имаме си техният етикет Fashion House, и тук някаква информация, внос, артикул, състав и памук. И това, което мога да кажа за Fashion House е, че може да ги откриете в Instagram, имат и TikTok, физическият им магазин е в Пловдив, но предлагат и онлайн, имат сайт, така че може да влезете, да разгледате. Имат интересни моделчета, много актуални на, също така бих казала, достъпни
цени. Продължаваме към следващото нещо, което ваща. Отново имаме кутия. Тежи. Тя е от DVL Creation. И имаме, да, седих се, имаме една ръчно направена плетена чантичка. Тази чантичка е много интересна, защото знам колко трудно, честно казвам, се прави. Аз преди се занимавах и не че аз правих, но продавах такива чантички заедно с една жена, която ги изработваше. И това е наистина доста трудоемко и се изисква много нерви, много търпение и също така бих казала талант да го правиш. Чантичката е много сладурска, усеща се доста, да ви кажа, здрава, плътна. Вътре имаме един пълнеж. Не знам колко неща могат да се съберат вътре, то това си е като аксесуарче. Примерно си сложите телефона и ключовете и е така да си ходите лятото с някакви сандалки на плажа. Много е сладка, но имайте предвид, че чантичката е малка. Мисля, че имат и различни размери. Трябва да проверим. И тук мисля, че имаше още нещо. Някакво коленце ми беше казала, че ми е изпратила. Да. Коленце с перличка. Много от хора, вярвате ли ми, че преди видеото исках да си сложа колието ми с перла, защото нямам нищо тук на самото декулте и установих, че самата ми закопчалка е скъсана. Така че, мале, точно на време. Много яко. Много харесвам колията с перли. За лятото са страхотни. И тук с тези, вижте, има меченце, гъбка и ягодка. Супер сладко е. Нека да прочетем сега и за страничката на DVL Creation. Имаме три налични модела. Зоя Класик, Биг Зоя и Естела. Тази, която ти си избра, е Естела в цвят Light Beige, като имаме над 10 цвята налични. Имаме и доста други моделчета, също така и модели Velvet. В момента сме започнали и ново начинание с ръчно изработени бижута и перли. Нещата не свършват, ние вече снимаме почти 30 минутки. Имаме една мъничка кутийка, отваряме я, черна картонена. Тук мисля, че пак имахме бижута. Да, страничката е Little Gems. Надявам се да произнасям правилно имената на страничките. Ако не е така, моля ви, не ми се сърдете. Вижте тук бижутата, които имаме. Изпратили са ми три бижута. Супер сладки са и те. Чакайте направо тук да ги разопаковам, защото няма да може да виждате. Много са яки. Леле, страхотно е това нещо. Виждате ли го? Вижте колко е красиво. Прозрачни кристали с златисти елементи. Тук имаме висулчета. Висулчета с ръчице. Ей, така може да се види. Много са яки. Имаме и такива обички в същият дизайн. И гривничка. Много яко. Ще има и близки кадри на нещата, които ще трябва да видите отблизо, защото това са бижута и така, ако ви ги покажа, нищо няма да разберете, но това определено е нещо, което бих носила и заедно с комплект обици и гривна, но много ме улеснява, защото понякога вкъщи ми е трудно да се съчетавам колета, обици, часовници и така нататък, така че това определено ще е нещо, което ще нося. Така, комплект от кристални маниста, неръждаема стомана и висулка сърце от циркони. Кристалът е вид стъкло, който пречупва светлината по изключително бляскав начин и създава приказна искра от светове. Тези бижута лъха стил, изисканост и могат да направят всеки туалет изключително запомнящ се. Бижутата са много повече от просто украшения. Те са форма на изразяване, начин да покажете своята индивидуалност и да добавите малко блясък в ежедневието. Ръчно направените бижута са още по-специално, защото винаги са различни и уникални.
Отличават се със собствен дизайн, изработват се с много повече любов и се обръщат внимание дори на най-малкия детайл. Много добро описание. Мисля, че абсолютно всичко нужно беше споделено. Влезте, разгледайте и тези бижута имат супер красиви неща. Аз даже когато си комуникирах с момичето, което стои зад страничката, просто не можех да си избера и казах просто тя да реши, защото всичко ми харесваше. Преминаваме към следващата пратка. Това са, доколкото виждам, мигли. Имаме ръчно направени мигли. Страничката е бутик Валенсия. И преди съм си писала с тях и съм водила комуникация, така че съм запозната с нещата, които предлагат. Изпратили са ми няколко, не един, а няколко модела мигли. Аз по принцип не нося мигли. Не нося мигли, не мога да нося мигли, много ми става черно окото, но тези ще си ги запазя за някакъв повод. Някой ще дам и на някой познат, на някоя приятелка, който би се възползвал от тях. Ето и моделчетата на миглите. Така може да се види. Тези са, вижте, в различни опаковки. Тук имаме по-луксозна опаковка. Може би тези са някакви, не знам, по-скъпи. Нямам никаква представа. По-луксозни, защото са си в самостоятелна опаковчица. И тук имаме 5 броя. Отново миглички. Казах на жената, която ми ги избираше, да ми избере нещо по не толкова притрупано, не толкова гъсо, с по-естествен вид. Така че така като гледам, тези са точно такива. Тук имаме, нали, малко по-гъсти, но те са за феновете на гъсти мигли. И аз най-вероятно няма да ги сложа, просто защото няма да се възприема. Ще ги дам на някой. Нека да видим и бутик Валенсия какво са ни написали. Здравей, Стела, благодаря, че се съгласи да представиш моята страница. Предлагам голямо разнообразие от изкуствени мигли. Има различни видове за всеки повод и вкус. Страничката ми в Instagram е бутик Валенсия, Lashes for You и във Facebook бутик Валенсия. Така може да ги откриете, ако носите мигли, обичате да се слагате мигли, имат на различни цени, мисля, че са бюджетни и смятам, че имат много голямо разнообразие, ще може да си откриете вашето отделче. И като гледам, ми остават още 2 странички, всъщност 3 странички. За съжаление, тук е момента да кажа, че последната страничка напълно я забравих. Да, моя е грешката, признавам се за виновна. Просто тя беше в спиди, аз отидох, взех си пратките от еконт и напълно изключих за последната ни страничка. Въпреки това ще я представим. Утре ще отида, ще я взема и ще запиша и ще сложа допълнително кадри, за да мога да ви представя и нея, защото няма как, просто обещала съм на момичето и тя си направи труда, веднага реагира и ми изпрати продукта. И дека да преминем всъщност към последните странички. Това е много гадно вързано. Сега трябва да отида и да го отрежа. Съжалявам, че трябва да го резна. Обаче не мога да го отвържа. Тук само ножица имаше. Ето я следващата пратка в една много готина чантичка е. Сещам се какво е това. И това е нещо много интересно. Пратката е от boxes.bridesmaid и е с сватбени аксесуари. В страницата на Boxes Bridesmaid в Instagram ще откриете уникални персонализирани подаръци и сватбени аксесуари, като кутии за маминско парти, сватбени чаши с шампанско, сватбен сет за торта, покани за кумове и други. Във Facebook можете да ги намерите като Background Decor Party. Нека да отворим нещата, защото са много, много интересни, много се вълнувам за тях. Избрах си да ми направят чаши за шампанско и шампанско за сватбата. И просто супер много се вълнувам за всяко нещо, което е свързано, честно казвам, с сватбата. Много яко. Само да не щупя нещо. Чакайте, тук ще си ги оставя.
A few moments later. Много яко, много ми харесват. Ще си ги оставя тук, за да не ги гледа Дани до сватбата. То не, че да не ги гледа, но да не се случи нещо. Чакайте сега как да се приближа, да ви ги покажа, вижте. Шампанското е в бяла бутилка с, виждате, златисти инициали и датата на сватбата. И чашките са ето такива. Отново с нашите инициали и датата на сватбата. С такова тясно и високо гърло, стъклени, супер изчистени, супер семпли и същото време според мен са много стилни. Много ми харесват наистина, нещо точно такова си представях, честно казано. И бутилчицата изглежда по ето този начин. Това е за ритуалът, когато се бръкосъчетавате. Тогава трябва да си вдигнете чашка и да отпиете. Така че много, наистина много благодаря за жеста. Определено ще влезе в употреба и наистина оценявам жеста. Ето тук си ги прибирам и след видеото трябва да си ги запазя, дано да не им се случи нещо, защото направо треперям и преминаваме към предпоследната страничка, десета на броя. Имаме нещо много интересно отново, доста тежко. Леле хора, първо вижте в какво голямо бъбъл фолио идват нещата. Вижте какво нещо, вижте каква красота. Нека се приближа да видите. Страничката е Cozy Aesthetics. Може ги откриете във Facebook и в Instagram. Имаме тук оставен телефон. Нямаме май като гледам описание, но общо взето това, с което се занимават, са подаръчни кутии от... Вау, леле-леле! От рози и сладкиши. Тук имаме естествени рози, напоени с нещо. Горкичките стояли са 3 дни. Три дни стояха в колата, просто защото ми бяха изпратени в понеделник. Днес сме сряда. Миленките миришат си на розички. Имаме ги в софилчета и няколко бомбончета на Ферреро. Супер красива. Винаги честно казвам, хора, аз съм фен на розите. Аз съм по принцип фен и на цветята. И винаги, когато видя някаква такава кутия, аз много се радвам. Защото подарявали са ми, Дани ми е подарявал, мои приятелки са ми подарявали. Наистина това е нещо страхотно, много красиво. Нещо, което би останало за спомен. Честно да ви кажа, лично аз бих предпочела да получа такава кутия, която е с изкуствени цветя, не за друго, просто защото след 10 дни, когато цветята увехнат, на мен ще ми бъде супер тъжно и гузно да ги свърля, докато изкуствените цветя просто си стоят там. Но това, което ви дават естествените цветя, няма как да го сравним с изкуствените, така че просто не знам, аз съм 50 на 50. Дали е по-добре с такива кутии да слагате и да аранжирате с истински цветя и да подарявате или с изкуствени? Напишете ми в коментарите вие какво бихте предпочели, защото аз съм наистина в двете крайности и виждам плюсове и минуси и в двете страни. Както и да е, страничката на Cozy Aesthetics правят точно такива кутии за подарък, изработват ги, персонализирани, вътре с цветя, естествени, изкуствени, с сладкиши, каквото вие си харесате. Може да си дадете заявка и те да ви приготвят нещо според вашите желания. Виждала съм с букви направени цветя, цифри, общо взето с различни лакомства, така че самата кутия също е много луксозна, това трябва да го отбележа. Усеща се скъпо, много красиво и вътре мисля, че са на гъбка, така като гледам, да. Може да са и са забити на гъбка, така че след видеото ще ги напоя, за да могат да се задържат възможно повече време. Вижте колко е красиво. Наистина, супер много ме впечатли. Ще си го оставя някъде тук и дано да издържи повече време. Ето ме и малко по-късно на следващия ден, откакто снимах видеото. Споделих ви, че едната пратка бях пропуснала да я взема от Спиди. Затова сега ще я разопаковаме. Също аз вече съм я отворила, още когато я взех, за да видя дали всичко е наред, тъй като нещата са чупливи и са стъклени. Страничката, от която е тази последна пратка, се нарича Бур
ваз. Те се занимават с изработка на вази, главно в рустик стил. Могат да ви направят в бохо стил, правят вази за събития, за кръщенки, за сватби, за всякакви други поводи. По ваше желание, каквото вие си харесате като тематика. Изпратили са ми цели 4 различни. Сега ще ги отворим заедно с вас, да ги видите какво представляват. Според мен са супер сладки. Честно казано, идеята, аз такова нещо не съм виждала някой да си го прави. Тук така тази ваза ми прилича като от шишенце на сок. Имаме вътре няколко техни визитки. Това е първата. Имаме още няколко. Тази изглежда по ето този начин, малко по-различна в по-различно бурканче. И последните две са едни от, да кажа, най-големите им размерчета. Сега тук аз лично си представям да си сложим някакви изкуствени цветя или по-малки. Тук не става в никакъв случай това за много големи и много обемни и тежки букети, защото няма да издържи самата вазичка. Но ето така изглеждат и тези. На доста достъпни цени са, доста са интересни. Ако харесвате, разбира се, такива изработки, такъв стил, може да погледнете и тяхната страничка. Това бяха всички 11 странички, които взеха участие в днешното видео. Благодаря на всички, които ми се довериха и решиха да представят своите продукти и да се включат в това видео, като ми предоставят неща, които са изработени ръчно от тях. Надявам се да сте си харесали някои от нещата, дали за подарък, за ваш близък, за майка, брат, гадже, баща, все тая, или просто сте решили да си вземете нещо за вас, да се поглезите и да се зарадвате. Пак казвам, ще намерите директни линкове към профилите на всички участници, така че може да ги подкрепите, като ги последвате и им дадете някой лайк на някоя снимка или направите някоя поръчка, без значение от коя страничка. Всички са красиви, всички са специални, всички са различни по свой собствен начин. Така че това е, което всъщност имам да кажа. Винаги, когато правя такива видеа, лично аз се радвам като дете, защото аз отварям, не знам в повечето неща какво има и лично аз се изненадвам. И същото време се очаровам от какви неща създават хората. Творчески личности, това е. Аз не съм такъв човек, не съм човек с гениални идеи, не съм човек, който може да твори, да прави хендмейд неща, затова може би много оценявам такъв тип странички и със сигурност в канала ще има все повече такива. Ако не следващите месеци, то към Коледа със сигурност ще направя още едно такова видео. Това е мисля, което имам да споделя. Ако видеото ви е харесало, ставете палче нагоре, абонирайте се за каналът и ще се видим в следващото такова. Довиждане и целувки!